Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми колеги! Уважаема госпожо Председател, правя Ви забележка по начина на водене с оглед на това, че Вие допуснахте преждеговорившия колега тук да направи изключително неприятни, нелицеприятни и недопустими квалификации по отношение на тези, които са в Брюксел. Аз няма да повтарям епитетите и квалификациите, които се направиха, но те са крайно недопустими. И препоръките, които се дават тук към народните представители, към отделни политически сили, включително към нашата политическа сила, ние много добре знаем каква е позицията на мюфтийството по отношение на Истанбулската конвенция. Много добре знаем каква е позицията на синода и на другите религиозни общности. Но това не изключва ни да анализираме, да представим нашата позиция и да имаме съответно нашите принципни позиции. Но тогава, когато ние в момента сме председателстващи на Съвета на Европа, от високата трибуна на Народното събрание да се правят такива квалификации, аз считам, че е крайно недопустимо вие да ни вземете отношение, да направите забележка, че даже и да се отнеме думата на който и да е народен представител, без оглед на това, от коя политическа сила е. Но в момента се вижда колегите от ГЕРБ какви коалиционни партньори имат по принцип и по време на председателство на Съвета на Европа ние тук демонстрираме с изказване на народни представители, че в никакъв случай не приемаме различието. Различието и правата и свободите на всички трябва да бъдат зачитани и не е допустимо да се правят такива квалификации на каквато и да основа спрямо различието на различните хора, които живеем в рамките на Европейския съюз и извън Европейския съюз. Считам, че това не бива да се допуща и наистина ви правя много сериозна бележка и не е късно да вземете отношение по отношение на квалификациите, които бяха направени тук от трибуната на Народното събрание. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Чакъров. Приемам вашата забележка.